И сега да видим какво се получава след страхотните дъждове. Отваряме и локва! Невероятно! Направо шляпка. Тук, какво е положението? Опа! И тук е локвичка. Отзад дали има? Я да видим отзад, какво е положението. О, и отзад имаме водичка. Не е много, но има. Добре. Какво правим сега? Намираме пачето. Отваряме. Включвате в джобчето. И вали като из ведро. Така виждаме тук симптоми на кълчица. Скоро може и доматки да пораснат. Много хубаво. Отваряме това нещо. Слагаме си тук нитчето. Отваряме това, махаме. Махаме и това хубаво нитче. Така, в средата имаме една щипчица. Отштракваме и нея. И всички останали. И освобождаваме хубавата ни пластмаска. Внимателно. Така. И сега, какво виждаме тук? Езеро. Много хубаво езеро. Че заврем телефончето. Тук виждаме поне 5 см вода. Малко повече за да си вкараме ръчичката. Ето тук, в езерото, в този ъгъл. И вадиме тинята. И гледай, какво става долу. Кеф. Ето какво извадихме. Същата процедура от тази страна. Отваряме. Бъркаме. И вадиме тиничката. Страхотно. Тук е по-малко, но има. И обратно заштракваме всичко заедно. Това ще да спести поне 5 литра вода в купенцето. Не е нещо страшно сложно. Но трябва да се прави редовно. Особено ако си паркираш колата под някое дръвце в центъра или в гаражчето. Айде, живи и здрави!